Nie, to było Strasburg. По-добре от хаос, нали? Да. Е, от хаос е по-добре. Хаос е по-добре. Добър архитектура, той е по-лош. Не е важно, но с тези проекти не, в случая... защото то става общо. Да, тук си е една видео, това свят може и да е вътре, аз видим прожекции вътре или вън. Може този ефект да се едно вътре в зала. Не, не съм съгласна с Валентин, че е същия ефект, защото той има и като предназначение точно хората, които не влизат в музея или сега не са в музея, така че има някакъв елемент на незадължителност и не ритуалност при забелязването на съответния проект, както при незадължителност и за коментирането му. Значи ти като започна, продължа. Да. Аз сега ще се опитам по-набързо да ви представя следващия проект, защото гледам, че доста време вече е минало. Е, няма ни избор. Става много дълго и някакси. Следващия проект, следващата видеоинсталация се казва Индал. Не Индал, следващото. Не да видим, ако сме записали тогава. Следващата е игра за две ръце и черно, която видеоинсталация направихме. Може би, извинявайте, може би познате тези прозорци, кои са. Тук е инсталация, в смисъл тук е анимационно. Направено е за художествената академия. Видите от това дата, тя е декември 2006 до януари. Когато започнахме да работим върху проекта и да мислиме, решихме да почнем от нещо, което е формално, нещо, което би могло да символизира академията, така че тръгнахме отново от ръце, на този път и боя. Заснехме две ръце, които са по-отделно заснети върху черен фон, като обърнахме особено внимание на осветлението да бъде рисуващо и едва ли не да създава впечатление за класическа картина, имайки предвид красивите прозорци на академията с тези арки. Това, което виждаше зрителя на тази видеоинсталация, е абсолютно само за хората, които са по улиците. Това, което вижда зрителя, са именно тези две ръце. В началото всяка една е в своята рамка на прозореца. В един момент те влизат в някакъв контакт. Може да кажем по-нежен, постепенно по-агресивен, сменяйки се. В един момент се появява черно петно върху едната ръка. Те започват един друг да се мажат с черна боя до такава степен, че в един момент визията, т.е. двете ръце, изчезват или се обезличават, тъй като потъват в черния фон. По някакъв начин на определени места може да се забележи рефлекс, блясък някакъв, който се вижда, че има все още нещо. Значи тази деперсонализация на тези два образа, които в началото ги възприемаме като ръце, но в тези арки те добиват един символ мъж и жена, тъй като едната ръка е женска, другата е мъжка, и едва ли не се превръщат в едни портрети. В момента, в който те по някакъв начин забелязват своята деперсонализация, те започват да се чистят един друг много, много активно, докато отново
станат видими, персонализират се, т.е. отново, за да започнат в един момент отново да се очернят един друг и този процес на очерняне и изчистване или пречистване, както искате го кажете, е безкраен, тъй като изображението е върхвано. Сега ще ви го покажа. Тоест мога да ви разкажа, но ще гледам да е по-накратко. Ние имахме, като снимахме, чудихме се с какво точно можем да се мажеме, за да може да се изчистваме. Опитахме какво ли не и най-накрая се оказа, че най-лесният начин купихме вазелин, едно огромно количество, което го напълнихме с черен пигмент, защото иначе лесно се мажеш, обаче трудно се чистиш, както и в живота. А с този вазелин някак си ставаха нещата по-лесни. Само едно нещо да кажа, преди да пусна изображението. Тази видеоинсталация, в последствие показахме в Мома Шанта, където интересното беше, че тъй като архитектурната среда беше съвсем различна, на фасадата на музея, до музея има страшно много реклами, светлещи реклами, които са много агресивни. И по някакъв начин тези агресивни реклами подсилваха агресивността на самото действие на отцапване и на чистене, което даде пак някакъв допълнителен текст на самата работа. След което миналата година, точно по това време, я показахме в Пекин, в 7-9-8, което е един комплекс гигантски от галерии. Т.е. това место е било военна фабрика. Огромна, която може да си представите за мащабите на Китай и всичко това от този огромен комплекс се превърнат в галерии с кафенета, с невероятни пространства и просто като влезеш можеш да останеш един ден там без да излизаш, защото има всичко необходимо да гледаш. Страшно много неща, които можеш да видиш и съответно да пинеш нещо и да се разхождаш, ако желаеш. Сега пускам... това в Пекин беше на огромна площ, беше 10 метра изображението и някакви чудовищни ръце, които, особено когато вече ставаха по-черни, беше доста силно като впечатление.
Това е музея с тези реклама. В Китай всичко е реклама и всеки не трябва да свети нещо и да мърва. Само да кажа нещо, тя е на последно място, но това е първата, която направих. Да, тя е направена 2002 година за биеналето в Сетине, на което темата беше реконструкция. Така че ние решихме да смесиме архитектурата на двата части, от двата града, Париж и Сетине, както и да размиеме идеята за частно и обществено. Това, което направихме, ние снимахме нашия частен живот в нашото ателие, което вече обясних къде се намира, и го пренесахме в общественото пространство, т.е. музея за съвременно изкуство в Сетине, както и архитектурни части от едната в другата сграда.